За колбасите се говори с много любов и така ги приготвят мераклийски, по всички правила на старите рецепти. Троянската луканка е храна с традиционно специфичен характер. Земята ние наследяваме от нашите родители, а заемаме на нашите деца. Затова ние се стараем тази традиция да пренесем в бъдещето. Произвеждаме този продукт по стара занаятчийска рецепта. Традицията започва с родата Слакови. Имали са кръчма през 19 век и са произвеждали ракия и мезе за ракията. След това бащата решава, в него взрява всъщност идеята да прати сина си в Унгария да учи занаят. Впоследствие той се връща и модернизира производството. Тук климатът е много благоприятен за сурово сушени продукти, тъй като покрай реката става естествено течение, което благоприятства зреенето на продукта. Сушилните са били естествени, климатични и е било нужно точно това течение. Тук са се произвеждали по 10 тона луканка на ден, като месото е било от пасищно отглеждани животни, главно говеждо, и ние в момента произвеждаме по същата технология троянската луканка. Това е продукт, който е студено пушен. Почти няма на пазара луканка, която се опушва. Тя има много малко подправки, но вкусът ти става уникален благодарение на пушика и на зреенето на месото, което е доста продължителен процес и прави вкуса толкова богат и наситен. Тъй като имаме празник на сливата в нашия регион, решихме да направим продукт, който е наша разработка. Сурово сушен продукт или суджук с синя слива. Нека става самия вкус на продукта не на травчево сладък. Тя допринася за по-доброто зреене на месото и отличава от другите продукти. Просто вкусът е много по-различен. Ако сравниш един суджук със същото съдържание и суджука с синя слива, два са коренно различни. Може да видите тъмните парченца в самата структура. Това е всъщност сушената слива. Това е троянската луканка, за която ви говоря. Тя е смес говеждо и свинско месо и е леко опушена. Структурата е мраморирана, а този продукт е от едро кълцано месо. Това е троянски деликатес. Става доста по-бавно, за около 2 месеца и зрее много и това определя и характерът на продукта. Имаме няколко нови продукта. Това са тези бурканчета. Когато бяхме студенти, беше доста трудно време и всеки очакваше колети от вкъщи. И когато отворихме пакета, вътре бяха бурканите на баба и всички много се радвахме, защото идваше мечтаната храна. Това ни върна назад с носталгия и направихме точно такива продукти, като имаме и домашен пастет, и консервирано месо, което е идеално за мезе на момента или за топла гозба. Тези колбаси с този вкус и този аромат могат да станат само тук. Това е уникалност на нашия климат, на нашата микрофлора и това ни отличава от всички други народи.